I want to see the photo, eh? Прекарай го само минута. Не, на странични по-лесно, да. Колко е бърз сам? Ой, Ако искате, изчакайте, Елке. Жекте, чакаме, брат, не вижда, той бързо ще мине. аха, бързо. Няма. Давай. Давай, Добре, Кики. давай, Кики тогава. Тук ще го изчака да се... Хайде. Давай. Вали съм за червени клиенти и за въжето отстрани. Давай. Дай, точно. Сега тук, брат ми, 100% само краката ползва. Ръцете са само за... Само малко да изчакаш. Аз ще чакам. Не, бе, тръгва направо. Да, тя докато